Шофиране под влияние. Симфония от погрешни избори. Нощ, която започва с искра, но може да завърши с пепел. Танцувала съм този танц и преди. Съблазънта на мимолетното бягство, усещането за непобедимост. Но пътят е вече наблюдател, безразличен към поезията на моите емоции, към това колко смела се чувствам в момента. В мъглата се сблъсках с мрака на моите избори. Вината припява своята призрачна мелодия, страхът болезнено дърпа струните на съвестта ми. Време е да се освободим от тази опияняваща серенада. Мимолетното блаженство, което ти дават алкохола и субстанциите, е нищо пред вечната агония. И цената на удоволствието от тях е неизплатима. Защото в живота няма втори дубъл. И само една секунда може да го преобърне завинаги. Аз съм Маргита Гошева и участвам във филма «Това, което остава». Можем ли да правим дубъл?